Какви са най-ефективните стратегии за привличане на нови клиенти на нова компания? За мен, особено в ранни етапи, когато компанията е нова, това, което може би остава най-ефективно е да се свържем с тези, които познаваме. Тоест всеки един от нас, дори да не го осъзнава, ако погледне дори Facebook или LinkedIn и прегледа контактите си, ще осъзнае, че може би познава много хора, които по един или друг начин работят някъде в нещо, в компания, която би могла да ползва тяхното решение. Ако аз в момента, примерно, исках да създам нов софтуер за корпорации, които да менажират подкастите си, най-вероятно може да се обърна към вас и да попитам поне за насоки. При вас ползва ли се такова нещо, не се ли ползва и ако се ползва, дългогодишно решение ли е, интегрирано ли от всички, има ли съответно бюджет, с който се заплаща или по-скоро безплатен софтуер и така нататък. И това би могло да ме ориентира дали съм на прав път и дали това, което искам да създам, всъщност е полезно. И от тази гледна точка, на всяка една компания в началните стадии бих препоръчал доста горещо да направят точно това, да се огледат кой около тях би могъл по някакъв начин да ги свържи с човек, на когото човек или компания, на когото предполагаме, че би им било нужно това, което създават. И да проведат възможно най-много разговори. Разговорите отново да не са насочени в какво биха си взели хората, а по-скоро ще вземат ли този конкретен продукт от нас сега. И това е за мен единствения начин да се валидира дали сме създали нещо, което наистина отговаря на нужди и се купува от клиенти.